Yeah, man. Let's do it. Daj, zadajmo, turbo. Ready? Okay. Pusta. Drksli. Etka. Opa. Айде, зелено. Тук хората така се казват, бати бавно. Okay. Само. Дай му ни го мъчи. Така някак трябва да стоя. Това вика. Ти кой иде, че аз съм как се слушам. Стига се говоря за питя. Yep. No! Долу и долу. Отпрете мамата си, балтика! Къде е камерата? Yeah! Долу има още една. Аз долната знам, тази за първи път я виждам. Топли. Трябва да ти кажа кога почва. Alright. Alright, almost there. Що тук става? Сега ще полети тук. Okay, let's go! Yeah! Къде е тази камера? Чакай! Yeah. Hold it tight. You have to hold it tight. You may drop it. Just hold it tight. Oh! Yeah, man. Yeah, man. Oh! Machine. Oh!